Какво правиш, бе, в статите? Какво да правя? Плета си, ма? Ага. И какво плетеш, бе? Шапка си. Нали си имаш шапка? Старата ма стегна, че я разплетах. Сега си плета нова, ще я направя клош с помпон. Ами моя джемпер какво стана? Ще почакаш малко. Не мога да ти плета джемпер, като ма стяга шапката. А моята шапка не ма ли стяга, бе? И как няма да ма стяга, като сина ли отива войника, мъжа ми плете? Докторите ми казаха тъй да плета за нерви. Колкото повече плетеш, вика, толкова с нервите се успокояват и аз 3-та година плета. Ма подобрение нямаш, гледам. Очаквам го, ма то ще доди. Има да чакаш ти. Мъжка работа ли е плетенето, бе? Застрами се, моля ти се. Те едни плетат и не бродират, други шият гоблени. Повече от приятелите ми мръднаха нещо и се занимават с ръкоделие. Например, Попов започнал да плете кошници от папур, а пък Геннадий фъка килимчета. То сериозният човек Геннадий. Той сериозен, ама при такава жена кобра вкъщи. Човека не чипровски, не котлински, персийски килими ще зафъка. Значи Геннадиев не е добре с нервите. Защо да не е добре, бе? Сам си рисува моделите, сам ги фъка, пискулите им слага сам. Цялата му къща във фъкано. А в кухнята над печката, като се направил един натюрморт, тиква с дива патица, много хубаво. Тото и трябва да е модерно. Модерно. Що не вземеш да ми свъкаш една патица, бе, за моята кухня? Айде. Не мога да фъкам, защо съм в сектор плетене аз. Ама той ходи ли на работа, този човек? Кой, Геннадий? Геннадий. Той си ходи на работа, ама като се върне в къщи, сяда си и си фъка. Жена му миткосва по разни козметици и фризьорки. Жена му като си я представя, тя е само за козметичка. Сто самоцула, дето мяза на Фиат 850. Красавица, просто. Тя е твоята прилича на самосвал. Ама и ходиш по фризьорки и козметици. Как не те е срам да ме обиждаш? Нема дъска, изпуснах си примката, ма. Ама от списание борда съм го извадил той. Глупости. Очите ми изтекаха, докато свикна да го плета, сама саботираш, защото по-хубаво плета от тебе. Аз съм ужасена, бе. Работата на детето не е уредена, той плете тук сега. Чакай малко, бе. Какво има да се уреже, бе? Отива в казармата, служи 2 години и се връща. Муци! Абе, я моля ти се. Муци, отива слаб, нежен и мързелив и се връща здрав и самостоятелен от Ма едно дете имам да го хвърля на пътя, моля ти се. Стига с то с Муци, бе. Стига, бе, 20 годишен пергишен Муци. Да. Кога става въпрос да отиде на море, може, нали? На плажове може. Да фърля къчове по дискотеки може. А кога става въпрос за казармата, не може изключение. Ма ще ходи, бе, няма да седне да плете като бабичка, като тебе. По-добре е да плете и прежда ще му купе и куки ще му взема най-различни. Не, той ще ми побърка детето този човек. Ще се побърка. И че не се побърка, като тръгна за курорт, му дадах 300 лева и на картичка не ми драсна там. 400 трябваше да дадеш ти. Ами се стиснал тъй да ти каже човек. Ами толкова да слушам тебе, трябва да наема човек да служи вместо него. Ма кой е този човек? От улицата, ма да фана някой да му плащам. Може ли бе така да вземем един, който да отиде вместо него? Гледай женския къл сега. Можем бе, как да не можем? Иди пред казармата, ще ги видиш на опашка наредени, чакат втори път да влязат вътре. Да ти се не видиш женското чудо, бе. Може, как не съм съсетила аз тук до сега, бе? Аз да те бутна 2 години вътре, ден да се сетиш въобще ти. Ще се сетила. Ма как бе, разбира се, ще вземем един, който да служи, айде ще се отървем на бърза ръка. Абе, жена, тия къл имаш ли, бе? Кой той де, че влезе втори път у казарма, що приказваш така, бе? Ма как ще ме питаш кой, бе? Кой? Ама кой разбира се? Ти ще отидеш, бе. Аз да отида. Ма малък ли си, бе? Аз се погледни. Да, ще дам пари на чуж човек. Виж сега. Браво, бе, жена. Това става ли? Браво, бе! С това твое последно изказване се убедих напълно, че ти си залудницата. Спирай да питаш, като решава съдбата на детето. И да спирам и да не спирам, аз съм болен човек, имам болни бъбреци. Как се преструваш, аз те познавам. Имам нервен синдром и сутрин като стана залитам наляво, ма. Особено като съм сръбнал вечер. Ма като отидеш в казармата и ще залиташ надясно. Чакай. И там ще се дъврандисаш вече. Чакай, бе, жена, нали плита за нерви, ще ти я дам плетката, бе, си плетеща и на една страна баламски. Моля ти се, дидейте там. Лампио, аз съм на 50 години и никак не приличам на абитуриент, ма. Младеж, бе. Умладил съм. Много младеж. Напоследък много се поправил. За оправени добре съм. Равен съм като бъдън за ракия. Добре. Как заглади коса на нещо тук гущицата, То от загорката, ма.
Вечер преди лягане 2 загорки с 4 кюфтенца, имам диета. Я се пообърни да те погледна. Помашала. Даже те обичам напоследък. Вече те обичам само да отидеш вместо него. Като отърва и аз така. И аз те обичам, и ти добре изглеждаш. И ти си загладила коса, ма. Помашала, иди ти да служиш в казармата. Най-лесно да ме заплюи да ме вкара 2 години вътре, аха. Аз за него в огъня влизам. Ама съм жена, няма да ме вземате. Жена, Зер, като те гледам си родена за старшина в казармата, жена. Ако искаш да знаеш за какво съм родена, аз съм родена за генерал. Битки да вода и да командвам. Ама като имам такъв мухъл до мен. Айде. Ти сега командваш, само дето нямаш чин и длъжност. Сам, че да имаш много здраве, дечо ме командваш от тук нататък. Ще се съпротивлявам до последна капка кръв. Да. Помниш едно време, когато ти бях хвърлила око да те взема? Помня. И идвах при вашите да ти искам ръката. Айде стига, де. Ти пак ми се съпротивляваше, ма накрая штрак в капана. Влезе и си остана, гледкам те така. Штрак капана, ама тогава си не разбирах от военна тактика и се съпротивлявах фронтално. А ти ме нападна от към фланговите. Прикъсна ме стратегически отъла, приложи ми и на ръчна фатка и сега плита. Това е. Ще искаш и втори път казарма да отида, няма да идем. Ще отидеш бе за 2 години, знаеш как ще ослабнеш. Айде, моля се. И кой ще оплита джемпа? На музиката ще дадем като и модерна, моля се. Слушай, Лампио, ще ме ядосаш си грабна петката щира при Геннадиев, днеска ме е канел човека на торта. Моля ти се, то си не е само мой. Не се прави на луд сега. Ма кой ти казал, че то си не е мой, да съм се отказал от сина си, бе, цял живот на гърба си, няма да го нося ни глас. Ама какво го се носи на гърба такова кратко детенци, де? Кой му пишеше домашните, като беше в училище? Той всички го правят, да те кажеш. А по математиката с трудни задачи, де съм решавал една от тях, може да разбереш. О, задачите са ужас, задачите са ужас, не. Тогава запуши тая женска уста. Особено имаш една задача, дед казва тъй. От градовете А и Б са тръгнали 2 влака. Кондуктора на влак А е по-възрастен от кондуктора на влак Б с 3 години и 4 месеца. На коя гара са срещнат влаковете? Ма тия противни най-ги мразят. Айде ги срещни да са блъснат. То трябва акъл за да сработа, акъл. Такъв тежък семейен проблем имаме да решаваме. Нямаш да решаваш никакъв семейен проблем. Детето отива войни. Всички момчета отиват в казармата войници, твоето няма да прави изключение. Ще видим дали ще отиде той. Ами ти си преговори някои строеви положения. Кои строеви? И тъй, наляво, надясно, кръгом, я клекни 20-30 пъти вестати. Айде бе, душо, моля ти се. Да клекна. Да клекна да не ме остана, нали? Той ще ти дойде на нагоре. Слушай, излез са по разходи пък да те блъсни камион или нещо по-голямо ли? 2 реда не мога да опита от тази жена. Да ти прочита писмото от ненагледната рожба на мама. Аз забравих одеве да ти го прочита. Ненагледна, бе. Цял месец го няма време му и да се върне, решил писмо да не пише. Али нека се почини, бе. Матурата го разсипа. Каква матура, бе? Как не тъй срам, бе. Матурата него го разсипала. А мене не ме разсипа, нали? Цял месец пиштове писал къщи аз. Какво ще ми разправиш? Матура никой да не го разправя. На всяка крачка ще го разправим да видят хората какви зверилници имам вкъщи. Я виж сега. Мили майко и татко. Ох, на мама бомбона. Боже, кой дете има. Я виж на мама бомбона колко пари иска още. Не е за пари. Когато четете тези редове, в нашия живот ще са настъпили известни промени. Опала! Очаквах ги. Хубави промени. Какво бе? После ще видиш Нане Друс. Сънчо от горичка. Пресъхна ми то там хубаво на морето, ма топъл песък, лунни нощи, плис, айда! Тук ще ти доведе някой снаха от Странджанско, някой каракачанка и ще видиш. Пепел ти на устата бе в щати, бе, баш. Пепел, чакъл, това е положението. Почти нататък. Като тръгнахме на курорт, всички получиха повиквателно. И аз получих. Какво? Не ви казах, защото знам, че татко има нервен синдром, Оля е в стати. Той е получил повиквателно. Ма чакай, бе. Без да ми каже на мене, бе, на майка ви. Ма чакай, докъде бе? Аз стигам сирено. Ти се не види. Слушай, бе, и реването ти не е реване, като магалица ревеш, бе. Аз запри са малко, бе. Стига, бе. Чакай, па хората китки слагат на главите дарови, давате скотатък да ти хубавото детеци, мамо. Как не тъй срам, а? Как не тъй срам, здраво право момче в казарма изпраща? Вместо да се гордее, тази ще ми реве да станем залезят пред комшиите, ставаме, бе. Велика драга рожба на
Слушай, ако не млъкнеш, ще те ръгна с куките, да знаеш. Виж ли, ще те направя на ръшето. О, ти си проклет като Леонсио, бе. Аз ще ти дам един Леонсио на тебе. Чуваш ли, виждаш ли ги? Ох, мамо, как ме блъсна главата. Да, бе, блъснала е глава, нищо не те блъска, че не излизаш от къщи. Къде да изляза? Я излез да те блъсне, ама не щеше. Виж какво пише сега. Всички решихме направо от курорта да отидем в казармата, така ще е по-добре за вас и за мен. На куки, виждаш ли ги? Ма стресна, Боже, Виждаш ли как ги? можах да те взема, бе? Кой? Ама едно време мама не ме даваше за тебе да ти кажеш. Ама Кой, аз бе? будалата се хвърлих, нали? Аз не мога да се сетя кой ме запозна с тебе, му щупя главичката дано. Голям килипир извадих с До тебе. черния петък съм роден. А куки? Ще онемееш набързо? Ама, виж какво пише. Пък и на мен ми е време да решавам нещата сам, а не мама да ги решава вместо мен. Да. Виждаш колко бърже поумня детето, като се мана от главата ти. Да. Мили татко, кога ти да ми сършина, ти ми ще... Какво искаш, маклюкарке? Ма що клюкарка, бе? Мила мамо, няма. Ох, няма вече, мила Няма мамо, вече. няма, ми, мамо. Няма вече. Айде, аз после на спокойствие ще го просто. Чакам ви на клетвата, тогава ще се видим. Ваш Драгомир, бивш муци. Ох, чак на клетвата, без цен камък Да. на мама. Браво, Главата му ще Нататко. щупя на него аз. На При кой? първото свиждане да видим как се отива в казарма без да пита майка си. Щупи, бе. Как, бе, той, какво послушно дете имах аз го Щупи, изпускам. бе, щупи, бе. А? Посегните на военно лице в служебно време да се оттърве от тебе, баре, майде. Тъй се посягало на войник. Как не тъй срам, бе, майка ни било това? Веднага тръгвам при полковници, при генерали да я оправям да срам. Къде искаш, бе? Що не плачеш, бе? Няма плача. Що не си скубиш косите, Нямам бе? ко да скубя, проскубам, а ти. Ма нерви нямаш ли, бе, къде са те сте? Нямам нерви, имам предка. Веднага тая плетка ми я давай, защото моите Добре. нерви са в голямо напрежение сега. Заповядай. И сега колко бримки да си Две от сам, две от сам. Леле, как ме удари нерва, моля се, как ме удари. Виж, мъж, Слушай, защо така на една страна... Дръж ми- кълбото и не са друсай, таква си искаме лабава шапката стегнато плите. Ма що ми се отвинти така на една страна Ще те главата, завинти бе? и много ще завинти. не, Айде не. ти плите, аз да отида да почерпя като войнишки баща. Не, и аз идвам с теб. Аз съм войнишка майка. Кой бе? Аз бе. Моля те, не ме докосвай, моля те, не ми се бъркай, моля те, не ме нервирай тъй, както при като ти нула един ще види, моля те,